Джереми, много готина нова песен. При нас вече са уважаемия професор Любомир Стойков. Професоре, добър ден. Добър ден, Ники. И дизайнерката Ивет Апостолова. Ивет, здравейте и на вас. Здрасти. Малко информация за тях, какво пише на визитните им картички, въпреки че на Любака, нали така, не мога да го съберем в няколко странички. Професор Стойков преподава в Софийският университет Свети Климент Охридски, в УНСС, откъдето идват голяма част от кадрите на Българското национално Дарик радио, и разбира се в Националната художествена академия, автор на повече от 20 публицистични книги, сред които медии и култура, публична комуникация и много други. Създател е на телевизионната модна журналистика в България, автор и водещ на популярни телевизионни предавания за стила и моден блясък. Визираме от игла до конец, чаровната диктаторка, създател на Българската академична асоциация за комуникации, председател на Академията за мода и член на Съюза на учените в България. На какво не си член? И на Съюза на българските журналисти си, и на Съюза на българските художници. Поздравления. На твоя съюз не съм член, но то още не е създаден, тъй че аз ще бъда първият, който ще се запише. ЧАР, частна асоциация на радиоводещите. Твой съюз? Да. Кога, къде да подам заявление? Профсъюз. Вече след малко отвън. Ивет, две думи за нея. Месец преди да завърши своето висше образование, 12-ти клас, през 2023 създава свой моден бранд Ивет Бианчи. Първата и голяма изява като дизайнер на София Fashion Week през 2023, където представя своята колекция Dolce Vita. Към двамата, какво е според вас добър стил? Добър стил е стил на доброта. Аз знам, че обичаш да си играеш с думите. Добрият стил по принцип не се нуждае от дефиниция. Даже, както казва Хемингуей, когато има много прилагателни, съществителните куцат. Стилът е достатъчен. Древните казват стилът, това е човекът. Аз мога само да допълня. Човекът тук и сега, облечен в пряк и в преносен смисъл, с красивото, доброто и истинското. Така че стилът е това, което ни отличава нас, нашата същност. Първо, ако кажа стила на Ники Кънчев, в моето съзнание веднага се появява един гениален комуникатор, един медиен ас, но на първо място образа на моя скъп приятел. Благодаря. Ивет, добре ли бяха облечени Иван и Андрей? Ти си направи селфи с тях. Да, абсолютно. Надявам се, така добре сме си паснали. Сроден ни е стила горе-долу, така професионален, изискан, доколкото видях. Делови, мисля, че отивате на среща в момента. Корпоративен дрес-код, казано по научно. Да. Трябва ли наистина да се обличаме според задачите на деня ни? Според мен трябва, въпреки че в моето поколение така забелязвам, че някакси дрес-кода, приетия дрес-код, вече малко така се размива и хората не смятат за нужно чак толкова да се обличат по определен начин за определени места. Това са си някакви нормални движения, които с времето се случват покрай хипи, движението. Това са бунтарски работи, особено нормални за хора на тази възраст, но лично според мен трябва да се запазят тези някакси културни правила за обличане. По-консервативни. Абсолютно, да. Добре, професор Стойков, какво е твоето обяснение? Защо младите неглижират, да кажем? И ще кажа ясно и моето мнение. Не са само младите. По принцип има една тенденция и понеже стана дума за корпоративния дрес-код, IBM, ти знаеш, тая гигантска компания, служителите там първи през 90-те години се извоюват правото на петъчния ден, без въртовръзки, с маратонки, с дънки, така че практичното облекло, кежуал облеклото, най-вече чрез всяките джинси и тишърти, отдавна се доказа като превъзходното облекло за всекидневието, а и не само. Все по-често на официални случаи може да видиш господа с блейзери, с дънки. Ако името на този господин е Ники Кънчев, ще видиш едни бели маратонки неизменно. За или против белите маратонки? Аз съм с бели маратонки в момента, така че няма да коментирам, но мисля, че има нужда. Моето обяснение е, че тези хора, които идват, твоето поколение, те са по-добри от нас в сегашните условия в технологията. Те са носителите на
Дъщеря ми е по-добра от мен, тя ми показва на телефона къде да влезе и какво да направя. Тоест, не ме оценявайте по дрехите. Оценявайте ме по това, което мога, по таланта, който нося. Край. Най-големият пример, извинявай, че те прекъсвам, в това отношение, понеже говори за хай-тек обществото, е Стив Джобс. Анализа визуалния на неговите дънки и въобще на неговият аутфит за период от 10-15 години е неизменен. Не можеш да разбереш в коя година си. Така че абсолютно си прав. Оттам идват нещата. Не е толкова важно как съм облечен, а какъв съм. Да. Кой никога обаче няма да излезе от мода? Това е обратната страна, същия разговор. Консервативните неща, уважението, когато те поканят на рожден ден или на юбилей, не можеш да отидеш. Да, така е, абсолютно. Аз се боря с това, между другото, тъй като аз от така доста ранна възраст доста обръщам внимание на облеклото си и всъщност когато съм канила хора на рожден ден или каквото и да е събитие, повод, винаги е трябвало да пояснявам на хората, че трябва да се облекат официално, тъй като знам, че на тази възраст толкова не се интересуват от това да се облекат подходящо за някакъв даден повод. Добре. Кога и защо започна да се занимаваш с мода? Иве? Аз, като ме пита този въпрос, аз не знам какво точно да кажа, тъй като аз цял живот съм се занимавала с мода, просто не професионално. Вече професионално започнах да се занимавам на 17 години като модел и всъщност на 18 години вече започнах собствен бранд и започнах професионално вече наистина да се занимавам като дизайнер и да се развивам в тази среда доста сериозно и за последната година и половина, от която съществува моя бранд, имам голямо развитие. Дай ни примери, разкажи ни. Награждавана ли си? Да, за рамките на година и половина направих своя дебют на София Fashion Week, след което бях поканена да участвам на Златна игла, където получих награда за успешен дебют на българската сцена. След това участвах и в БГ Модна икона за пръв път. Това вече беше началото на 2024-та. Краят на 2024-та беше най-високата точка, когато бях наградена с Златна игла за най-добър млад дизайнер. След което вече получих и предложения за участие в чужбина, които са така доста големи за мен, много важни. Сега... Продаваш ли също време? Няма още да издавам какво конкретно е, но е така доста голяма поява на много голямо събитие на световно ниво, за което съм доста така ентусиазирана. То всъщност ще бъде другия месец, така че много скоро ще се разкрие какво точно е. Добре, аз ще помоля Ивет да привилегирова Ники Кънчев. Молите се, когато вече падне ембаргото, къде и за какво ще участваш, най-напред при него в Дарика радио, ако стига той да те покани, да съобщиш новината. Разбира се. Господин Стойков, да погледнем към вашата и преподавателска кариера. Как се променят студентите през годините? Вие сте царя на комуникацията, излезе книга дори за вас, медийна култура и комуникация. Това са ваши колеги, които описват вас. Това е един юбилеен сборник в моя чест на Софийския университет и аз съм много признателен на колегите, професори, доценти, анализатори, че са посветили много страници на изследване, на проучване на моето творчество и на моята преподавателска дейност. Това, което мога да кажа, и то с вълнение и благодарност, е, че за 50 годишната история на факултета по журналистика няколко подобни книги се излиза и за преподаватели, което мен ме ласкае. Но конкретно на твоя въпрос ще кажа, че в работата си с студентите имам няколко свещени принципи. Това са и мои сентенции, и мои аксиоми. Да чуем. Първият от тях е, че не само студентите трябва да се учат от своя професор, но и професора трябва да се учи от своите студенти. Така е. Също така много е важно да си даваме сметка, че истинските отношения между професора и студентите не свършват с вземането на изпита.
истинските професионални отношения започват от този момент. Но понеже твой въпрос е свързан с метода ми на преподаване, аз преподавам интересни, атрактивни, за някои даже странни или дори екстравагантни дисциплини, свързани с младежката субкултура, с поп-културата. Дори имам лекция на тема еротика и порнография в медиите и изкуството, с имиджмейкърството, с връзките с обществеността, теория на модата, лайфстайл, журналистиката, политическата комуникация, даже напоследък много внимание отделям на така наречения политеймънт. Ще кажа, че свещен принцип за мен са думите на Сократ, по-точно неговата формулировка маевтика. Той е казвал, че не трябва учителя да дава наготово своите знания на своя ученик, а от гръцки маевтика означава акушерско изкуство, да помагаш на мисълта да се роди. Това е едното, което така следвам неотклонно. Другото е, обичам много дискусията, обичам полемиката. Когато някой от студентите възрази и каже, че не е съгласен с моя теза, аз се радвам и го окуражавам да изведе, да покаже, да преведе аргументи и доказателства. Друго, на което много държа, това е хумора. Това е атрактивният момент. С теб сме се говорили още 80-те години. Бях един от първите университетски преподаватели, който въведе използването на видеото. Тогава имаше едни видеокасетофони и така нататък в своите лекции. И сега ще кажа нещо, което може би до сега не съм споделял пред медиите, е, че по време на COVID аз записах над 50 мои лекции, но като казвам записах, аз ги монтирах. Те са като документални филми, защото и ти и аз умеем да монтираме заедно с голяма мултимедия, с видео и така нататък. И другото, което е непрекъснат съюз, свещен съюз между теорията и практиката. Няма човек от моя екип, сега и в предишните години, който да не е бил мой студент, мой дипломант и дори мой докторант. В момента в екипа ми и Хелена, и Радинела са мои студенти, бивши, а сега и двете са мои докторантки, едната в факултета по журналистика и масова комуникация, другата в УНСС. Професор Любомир Стойков и дизайнерката Ивета Апостолова ни гостуват. Ивет, кои са пък твоите правила, така както професор Стойков ни запозна с неговите? Ти в модата, което винаги има в твой туалет. Имаш ли такъв елемент? Примерно цвета. Държиш да е цветно. По принцип, точно това щях да кажа, че почти всичките ми туалети са цветни. Имам и като последната ми колекция, която всъщност беше черно-бяла, тъй като нямах нищо всъщност в черно. Това доста се търси от клиентите и въпреки че аз съм дизайнер и творец, не толкова бизнес дама, все пак трябва да се обръща внимание на това, което търсят хората, но да, аз и в личния си стил така доста наблягам на светли цветове, пастелни цветове. Според мен това е много важно, тъй като хората все повече и повече почват да носят само черни неутрални цветове. Това е много важно. Друго нещо, което при мен така доста често го има в дизайните, които създаваме, е елементът на голота, но не по не с пошло усещане, а по-скоро така... Пестиш материал. Да. Така и доста хора така са споменавали по този начин. Но не, за мен много голямо вдъхновение е женското тяло и така искам да го показвам по начин, по който да подчертава красотата му. Не да иска внимание, а просто да изглежда като скулптура, като картина, просто като изкуство. Много добре казано. Да чуем какво ще ни кажат рекламите подари. Ти са ни професор Стойков и Ивета Апостолова, дизайнер. Още малко сериозни съм ви подготвил и по-несериозни въпроси, по-пъстри въпроси. Но на 29 март предстои участие и на двамата в ревю спектакъла БГ Модна икона 2025 година. Любо, разкажи ни малко повече за организацията. Ивет, ти ще участваш с ревю, доколкото разбрах. Точно така. На 29 април за 16-та поредна година се провеждат годишните награди за най-успешни и стилни българи БГ Модна икона на Академията за
мода. Тъй като ме питаш най-напред за ревю спектакъла, ще кажа, че там ще участват, както повелява традицията, мои студенти от Националната художествена академия. Ще участват някои от най-известните български дизайнери, между които Росица Рангелова, Албена Иванова Деянова, Лиляна Петрова, Лулу, Милена Петрова, Николета Фархат, между прочим тя и досега е дизайнер на Ели Сааб, един от дизайнерите, това е нещо много интересно, Аксел Харди, Поле Кинова, Стоян Радичев, Светослав Колчагов, както и Ивета Апостолова, Ивета Биянки. Това е ревю спектакъла, който има за цел да бъде, така казвам метафорично, подграващата част на самата церемония на БГ Модна икона, в която ще бъдат връчени наградите в различните категории. И тъй като много уважавам както теб, така и твоето предаване, твоето шоу, твоята публика, Дарик Радио, тук за първи път ще съобщя две имена, които, и това е за първи път, те ще получат приза в категория цялостен принос. До сега не сме имали такава категория. Това са световно известни личности. Едната е Силви Вартан, а другият е Христо Стоичков. Така че това са двамата от призорите, новите призори на БГ Модна икона. Наградите им се дават за техния цялостен принос към имиджа и стила на България и българите, за безупречната им визуална култура, но и за много мащабните и отговорни социални и благотворителни каузи, които и двамата и със своя личен пример, и със своите средства, с които те подпомагат България, българите, особено младото поколение. Така че има ли новина? Имаме. Силви Вартан и Христо Стоичков печелят. Това са БГ Модните икони, които от сега съобщаваме. Ще има и други, но това ще стане ясно на 29-ти. Ивет, ти сигурно вече си оплашена. Стоичков ще бъде в залата. Аз не се притеснявам вече, тъй като на последната златна игла така пак в публиката имаше известни хора. Там беше, например, Ники Кънчев. Ники Кънчев беше в публиката. Да, като за начало. Не, само в публиката. Той е член на Академията за мода. Да. И какво си подготвила? Как ще отговориш на това предизвикателство? Подготвила съм така доста впечатляващи неща. Аз не се притеснявам от очакванията на публиката, ни най-малко даже. Всъщност това, което аз ще представя, са най-новите ми модели. Казвам модели, не колекция, тъй като те са по-скоро така единично подбрани модели, не са свързани помежду си с някаква определена тематика. Да, точно така. Но те са всъщност много специални за мен, тъй като са така досега, може би, най-впечатляващите модели, които съм създавала. И всъщност те ще бъдат моят международен дебют, което е така най-впечатляващо. Ти наскоро си се върнала от Япония, страна с изключителна визуална култура. Какво ти донесе това пътуване като вдъхновение? Аз, както съм споменавала вече, голяма част от моето вдъхновение всъщност е пътуването. Япония до сега със сигурност е най-интересното място, което съм посещавала и абсолютно разбираемо, имайки предвид, че е на другия край на света. Беше дълго пътуване до там, но си заслужаваше. Ако някой не е ходил, сигурно препоръчвам да отиде. Но там наистина много се вдъхнових от това, че хората изобщо не се притесняват да се обличат както им харесва и по начин, по който да изразяват тяхната същност. И всъщност аз създадох един модел, който е вдъхновен от традиционна японска, от традиционно кимоно, което снимахме в един много красив храм в Киото. И така, хората, които бяха там, бяха доста впечатлени също от кимоното. То е с мотив на сакура, което е цъфтяща вишна, което за тях е много популярно нещо, естествено. И цялостно при тях културата е много интересна и много вдъхновяваща за мен като артист, така че това пътуване беше доста полезно и интересно. Тоест на БГ Модна икона ще видим този туалет конкретно или го пазиш за по... Да.
Възможно и да го видите. Чудесна идея. Не е възможно. Аз просто ще се радвам много наистина там да го видим. Само да кажа нещо важно. На БГ Модна икона, 16-те годишни награди, ще връчим и стипендиите на Академията за мода за талантливи студенти по моден дизайн от Националната художествена академия, като това са парични стипендии и те се дават с цел да подпомогнат оборудването, въобще творческата дейност на студентите по моден дизайн от Художествена академия и за първи път сред тях ще има и представител на филиала на академията в Бургас. Гледа колко тайни издадах. Абсолютно. Професор Стойков, в едно изречение, какъв е стилът на Ивет? Как бихме го определили? Защото тя спечели златна игла за дебют. Ивет спечели златна игла единодушно. Ти също беше в журито. Не е нужно сега да казваш дали си гласувал за нея, но тя спечели с това, че успява да съедини мотивацията на новата генерация, на новото поколение. Все пак не само да бъде в стрит стайл облечено, но да има и своята представа за елегантност, за изисканост, пречупвайки през собствената си призма класическите канони за елегантност, за стил или както се казва за софистицираност и това, което изисква днешния ден. Освен това, аз мога да й направя комплимент, казвал съм и го и друг път, тя печели много с това, че е безкомпромисна към материите, с които работи. Има много ръчна работа в нейните неща и се умява да даде своята формула, своята дефиниция за съвременна елегантност, в която преди малко стана дума за това, много нежно, красиво се съчетават сексапила от една страна, женствеността от друга и съответно ритуалният момент, ако дрехата е предназначена, защото тя ще е прекрасни неща за абитурентите, за булките и за редица други ритуални моменти. Така че, казвам, ти ме помоли накратко да го кажа, това е един постмодерен естетически хибрид, ако ти харесва тази формулировка. Аз ви благодаря за това участие. Успех на БГ Модна икона. Ивет, към теб последния въпрос. Как ще изглежда ревюто на твоя собствен живот? На моя собствен живот? Да. Ще поканиш ли бившите ти гаджета да са модели? О, не, в никакъв Защо? случай. В никакъв случай. Защо? Какво те спира? Абсолютно не. Аз не обичам да гледам веригите, към миналото. дрехите. Не. Аз не обичам да гледам към миналото, особено имайки преди с последната година и половина колко ми се променил живота покрай работата ми и гледам да се наслаждавам на това, което имам в момента, защото като се замисля и се сещам, че това, което живея в момента е това, за което съм си мечтала, като съм била на 5, 6, 7 и нищо по-хубаво от това не мога да си представя. Добре. Нека така да бъде. Било е пътуване до Япония, не бягство от България. Нека така да го погледнем. Много по-вдъхновяващо е. Успех! А ние очакваме братя Мангасариан. Имат нова